Как да започнем храненето и какво да включим в менюто на бебето като начално захранващо пюре или начална захранваща храна? Най-добре е да въведем твърдата храна, тогава когато бебето не е твърде уморено или не е твърде гладно. Ако то пищи страшно гладно, по никакъв начин не е подходящо тогава да се опитвате да включвате някаква нова храна. Но така или иначе, най-добре е захранването да стане на обед с зеленчуково пюре за здравите неалергични деца и с оризова каша при децата, които имат някакъв вид алергии. Това го казвам твърде условно, защото захранването на децата е строго индивидуално за всяко дете. Казвам, че захранването е добре да започне с зеленчуково пюре, защото ако започнете да захранвате бебетата с сладките плодови пюрета, има вероятност тогава, когато започнете да включвате в менюто им не толкова вкусните зеленчукови пюрета, те да ги откажат, защото са свикнали вече с сладкият вкус. През първите няколко месеца заменете само и единствено обедното хранене с различни зеленчуци. Едва по-късно, след около месец, започвайте да замествате и следобедното хранене. Тогава вече там може да включите каша или плодови пюрета.